момента разглеждаме един много интересен телефон на Lenovo S660. Какво ме привлече в него? Работи наистина изключително бързо, благодарение на улекотения интерфейс на китайската компания и не намираме абсолютно никакъв лак. Освен това има много красив дизайн самият интерфейс, за който става дума, и много предварително инсталирани приложения, които са ценни и биха могли да ви бъдат от полза. Става дума за смартфон, който въпреки че е ориентиран към бюджетния сектор, притежава алуминиев гръб, както може да забележите. Също и сравнително тънък корпус. Не мога в момента да кажа точно колко милиметра е дебелината му. Това, което наистина най-много ни изненада е, че въпреки че разполага с 4-яден процесор, макар и Mediatek, неговата цена е $229, поне за САЩ, като най-вероятно за Европа ще е обърната в евро с същата стойност, съответно и за България. Има 8 мегапикселова камера, която прави сравнително добри снимки, които ще ви покажем също, когато успеем да ги прехвърлим. В общи линии много ни хареса самото смартфонче и нещо, което трябва да отбележим задължително е, че въпреки сравнително тънкия корпус, батерията е 3000 мАч и със сигурност ще издържа доста време с един заряд. Може би трябва да направим тази добавка, че реално с такава близка или над 3000 мАч батерия много малко модели в момента на пазара въобще има. Доста ограничен е техният брой и то предимно в ценови клас, който значително надминава споменатата от Симеон до момента цифра. Да, това наистина е интересно и като че ли се оформя като тенденция в телефоните на Lenovo, които почти всички модели разполагат с доста големи батерии. Това, разбира се, може само да ни радва, имайки предвид, че телефонът не е толкова тежък.